за тази възможност да бъдем заедно. Благодарим ти, Господи, че ти си събрал хора, вярващи в Тебе. Ние заставаме сега на основата на Словото. Заставаме в името на Исус Христос и те моля, Господи, в това време, което ще прекараме заедно, пази умовете и сърцата ни чисти. Моля те да ни водиш в думи, в диалога, който ще имаме. Моля те, Боже, да ни пазиш от сега и до века, Господи, в името на Исус. Амин. Амин. Добре дошли сте, започваме нашето събиране, нашата дискусия за вярата на Яворов и Вапцаров. Покани дългогодишния директор, който е на различна позиция, понякога директор, понякога уредник, но 46 години Иво Милденов, един литератор, работи в музея Яворов от 4 март 1977 година до днес, ако отидете в музея Яворов, той ще ви посрещне. И 5 години също е бил в музея по същия начин, на различна позиция, директор или уредник, в зависимост от шапката и така нататък, е бил в музея Вапцаров. Така че това е един човек, който голяма част от мислите, интересите, изследванията и живота му е минал в, с документите, с творчеството на тези две личности. Добре дошъл, Иво. Добре. Ще си говорим на ти, поне да се познаваме от дълги години. Да. И първо той ще ни разкаже, ще му задавам някои въпроси, а след това ще може всеки от вас да се включи със свои въпроси по темата, естествено, за тези творци. Иво, първо да започнем за Яворов, може би. Да. Да ни разкажеш за неговата вяра и като личност какъв е бил. Благодаря. Ами, ето тя Руби ме представи частично. Не го казвам от куртуазия, ами от така, чувствам го истински. За мен е чест да стоя тук пред вас и пред публика като вас. Достатъчно е човек да погледне от тая страна, за да разбере за какво говоря, за погледите, които има, това, което има зад тях, този интерес, който стои зад тях. Благодаря и на ръководството на църквата и на Румяна, като човек, който се грижи тук за тези събития, за тая покана. Има много неща за говорене. За мен не е лесно да подбера онези от толкова многото факти, от толкова многото събития, които съпровождат живота на Яворов и на Вапцаров. Не е лесно да подбера онези, които ще ги характеризират пред вас така ярко. Се опитам да го направя по-кратичко. И бързам да ви кажа, че това, на което най-много разчитам, е разговора, който вярвам ще имаме, след като аз направя едно неголямо експозе, разговора, който да имаме помежду си. Защо е така? Защото и двете фигури, това са фигури на големи български поети. Поне така са утвърдени имената им. Казвам го, защото различни мнения в различните години са изказвани и по адреса на единия, и по адреса на другия. Освен големи поети с голямо присъствие, специално за Яворов мога да кажа там, където повече съм работил и повече детайли съм запознат. Човека създава цяла епоха в нашата поезия. Вие го знаете не по-зле от мен, колкото аз го знам толкова и вие, колкото да са едри тия приказки. Истината е, че българският модернизъм в поезията
започва, и не само в поезията, започва с Яворов. Българският дух, който години наред е подтискан поради липсата на политическа свобода, но от друга страна духа на народностния, българския дух, духа е дух, не можеш да го задържиш с кайши, с пищови. Той броди и търси в българските земи и през години на робства. Винаги имало хора, които са били не само високо ударени, ами са били с такава жажда за развитие, не само за образование, за развитие, не само личностно, на нацията, на нацията, която не е фиксирана на картата и няма политически, но те я носят тука. Нацията е жива, докато я носиме тука. Като я има тука и народа е жив. Говоря го това, защото и двамата, и Яворов, и Вапцаров, това ще започна с Яворов, са били хора поборници, не само за личното си щастие, а за щастието на повече хора, за свободата на повече хора. Този човек внася, освен своя влог в българската култура, тук да казвам култура, Яворов не е само поет или публицист, защото той издава няколко революционни листа, докато с четите обитава в Македония. Яворов има сериозна заслуга за развитието на българския театър. Нека да отбележим само, че 1908 година цар Фердинанд открива Народния театър. И това е изключителен тласък на развитието на цялото ни общество. Пенчо Славейков, който е директор на театъра, и Яворов, който е драматург на Народния театър, скоро поставят на сцена модерните по това време драматурзи, най-добрите драматурзи, които най-популярните, които пишат съвременни, в това говорим за началото на 20 век, като Стринберг, като Ибсен, като Оскар Уайлд. Тоест тия хора отварят един прозорец за цялата ни, за целият културен поток, който влиза в душата на българина. Говоря ги тия неща, за да очертаем един профил, да го маркираме. Не е лесно това да стане за кратко време. Не само поради мащаба и големината на Яворов, заговорих за него, но и поради спецификата на неговата натура. Той е твърде задълбочен, твърде интровертен, твърде в детайли и руче и вътре в себе си. Човек обаче, който изважда от тия дълбини едни от най-красивите звуци, знаете, в българската поезия, славя началото на модерната българска драма с Полите на Витоша, когато грамодае. И така казвам ги тия неща, защото човек е движен през живота си, човек се обляга, иска или не иска, се обляга на нещата, в които вярва. Хващам се за първата дума, която от нашата тема, която избрахме заедно с Руми. Вярата. И така, като си мислех за нашия разговор, си казвам, не мога да не се спра на основополагащата дума в нашата дискусия, нашата вечер. Има много вери, брата и сестри. Много вери. Има истинска вяра и има много фалшиви увлечения на хора, които са станали верою на много хора. И много хора са се погубили поради това, че са следвали пътеката на
фалшива вяра. Каква фалшива вяра? Често това са идоли, които човек следва. Да ви кажа, всеки може да си прегледа сърцето отвътре и вие ще ми простите, аз така може да се обръщам често и към вас и да докосвам струни, които са много интимни, но говорейки за вярата, това е нещо, вярата е дълбоко интимен, персонален феномен. Кой може да каже колко вяра има съседа до него? Някои пъти не знаем ние колко вяра имаме. Някои пъти мислиме, че е достатъчно да ходиме по водата, ама Христос му каза маловерецо. Защо се усъмни? Значи, вярата е... Господ я вижда. Тя е моя тайна и е ваша тайна. Колко е моята вяра и колко е вашата вяра. Като заговаряме за нас си, нека да почнем от там. Ние сме се събрали с ясното знание в какво вярваме. Ние вярваме, че Христос е Божия Син, който дойде на тая земя, за да спаси, казва, с моята кръв, която ще потече на кръста, като ме издигнат от кръста, ще изтрия, ще спаса мнозина. Греховете на мнозина ще бъдат простени, изчистени, измити, изличени от това, че аз ще пролея моята кръв за вас. Това е нашата вяра. Ние вярваме, че когато Христос извърши това дело и ние го разпознахме като Господ и му повярвахме, че Той е Божия Син и че Той след тая смърт е възкръснал, ние така се спасихме. Ние знаем, че Исус е жив. Това е съкровената същност на нашата вяра, че Господ Исус е жив сега. Сега. И аз споменавам това, защото в нашия така поглед върху тия двама мъже, това е отправната ни точка. Искам това да бъде нашата основа, защото това е нашия критерий да преценим коя вяра е истинска. Коя е вярата в Бога? Коя е спасителната вяра? И кое са човешки вярвания, които могат да изиграят роля в живота на човека, понякога пагубно? Е, тук е така. Тук е така. С тези двама мъже, които има големи имена в нашата литература, утвърдени имена в нашата литература. Ето молитва. Да, мога да зачета. Руми, разбира се, да. Душата ми, това е Яворов. Душата ми е озлобена и жестока. Майко, бди над своя паднал син. Днес злото и порока дишат в моите гърди. Една ръка в ръката ми трепери, радва се усмихнато дете. Къде я водя аз, към овенчаните ли двери на отричания рай? И къде са те? И след това има още няколко покаяние. Мога ли да зачита? Само началното. Отрекохте, проклехте някога, о Боже, и ето ме повергнат в прах. Не милост осенява грешното ми ложе, чрез твоята жестокост те познах. Обичам аз и страдам, и страданието към омраза не е ли зов? Ти с обич и омраза духом ме проказа, проказата нарекох аз любов. Има и други. Но мисля, че... С тока на разговора ще прочетем да, и други. Да, въпросът ми е към Иво. Ние знаем за неговата любов към Мина
и си мисля дали тези стихове, това огорчение, виждаме един човек крайно огорчен към Бога, който го е наранил по някакъв начин. И си мисля дали тези стихове не са написани след смъртта на Нина, която много млада, нали, както всички знаем, това е общо известно. И може би това много хора трудно преживяват, смъртта на любимата, смъртта на близък човек. Това е моят въпрос към теб, защото той е бил много млад, когато ги е написал и... Да. Всички хора преживяват трудно смъртта на любим човек. Относно Мина, аз си позволя да кажа някои подробности, които аз предполагам, че повечето от вас ги знаят тия подробности. Те, интимният живот на Яворов е отдавна е афиширан и отдавна е преспекулиран. Няма такъв български поет, в чието интимни дълбини да е нахлувано по такъв брутален начин и той да бъде категоризиран в или не каталози. Да бъде наричан какъв ли не. Чудя се защо не е в биографиите на ред други големи хора. Като че ли към тях има някаква почет или някаква спирачка. Тук обаче не. Това е изумително. Не знам дали сте се замислили. С какво право ние нахълтахме тук целият многомилионен народ, родът се други деца и опираме до подробности от живота на човека, които всеки иска да ги запази на страна. Аз не искам да съм на този телевизионен екран, който гледа вътре в душата и не само в душата, ами и в покоите на Яворов. Кой го иска това? Никой не. Така че ние може би трябва да и се стремим да говорим така, да, нещата са вътрешни, нещата са интимни. Той влиза интимно, драги брати и сестри, в човека, в дълбините. Първия е, който го прави. Нашата поезия преди Яворов е ориентирана навънка, тя е екстровертна. Ние гледаме поезията и литературата е малката сестра на историята. Тя гледа какво става в историята и тичка да го напише, да го опише, къде да възторгне, къде да заклейми. Тук опираме и винаги ще опираме почти всички пътища, ако навънка в Европа водят до Рим, всички пътища в българската поезия водят до Вазов. Както и да ги въртиш, това е дъба на българската поезия Иван Вазов. Той е установил вече една традиция, която се описва историята на България. Той е установил българската идентичност. Ние оттам я знаем. Ние не знаем толкова за Левски подробности, колкото от описанията на няколко разказа на Вазов. И разбира се, биографията на Захари Стоянов, която говори вече за ден по ден за деянията на апостола на свободата Левски. Но Яворов, ето го модерното, ето ни нас, българите, с дух, който Яворов го научава българския народ, че духа може да лети. Как го научава, когато той се запознава с Мина на 25 март, деня е Благовещение, ето може си дадете сметка, Яворовата съдба е осеяна с разни символи и разни догадки. Но така е, когато хората са харизматични, символите лесно се лепят за тях. Така е Яворов, така е и неговата съпруга Лора. На харизматични хора лесно се осимволяват. На 25 март в квартирата на Петко Тодоров, тя е била тук, в този квартал, недалече от тук, се състоява една среща на редакцията на списание Мисъл. Знаете, всички свързваме Яворов с най-доброто българско литературно списание до днес.
Няма такова литературно списание, направено и до днес, каквото е списание Мисъл. Това не е списание, това е енциклопедия. Всяка книжка е енциклопедия. Вътре имате литература, поезия, коментар на какво този месец има в парижките салони живопис. Там имате коментар. Какво се играе в Виенската опера? Там имате коментар. И си казваш, абе тези хора откъде ги знаят тия работи? Те телефони нямат. Откъде знаят тая информация, която е сложена на края на книжката на списание Мисъл? Истината е, че тия хора не са информатори на културата. Те са част от този европейски цивилизационен процес от началото на 20 век, когато навлизат тия изкуства, които споменахме, и европейския модернизъм е хлопа на вратата. Защо казвам са част? Защото споменатия Народен театър, Яворов е драматург на Народния театър и казахме, че те поставят с Пенчо Славейков актуалните пиеси на съвремието. Ма то ги няма на български език. Ми ти трябва да ги преведеш, за да ги поставиш. Призраци, Нора, тия неща, на които са на Ибсен, Оскар Уайлд, Саломе, това са преводи. Яворов превежда Саломе през един френски буквален превод на английския текст. Много близо до оригиналните думи на Оскар Уайлд. Значи тези хора, те вкарват такава мощна струя на модерно мислене и разкрепостяване на консервативност, закостенялост, изостаналост, характерни за бавното развитие, мощно бързото развитие на България. България е освободена обаче само от 30 години. За 30 години България прави велик културен скок. Велик. И не само културен, и стопански. Яворов живее в Франция на първото свое заминаване. Тук ще стигна до Минка. Живее почти една година във Франция и живее с заплатата си. Той е библиотекар в Народната библиотека. Годината е 1906. На 25 март той се запознава с нея. Като се прибира през нощта от тая редакционна сбирка и пише това стихотворение: прохладен лъх от ангелско крило касе. Благовещение това стихотворение. Що е благовещение? Защото това е 25 март. Така както Яворов, и той разбира от символи, и вие го вярвате това. Така както ангела идва да благовести на Дева Мария какво тя ще роди спасителя на света, така той вижда в очите на тая Мина, която е била тогава в 9-ти клас. Минка е при брат си Петко Тодоров в тая квартира. Те се събират и той там я вижда. Кръгът Мисъл. Кръгът Мисъл се събира да си направи преглед на следващата книжка. Какво ще влезе, какви стихове ще влязат, какви пътеписи ще влязат, какви жанрове, как се композира цялата книжка, и той вижда там. Ей, там казват хората, Пенчо Славейков, казваме, той с нас не говори. Цялата вечер говори с нея. Очевидно става дума за едно... Много са посоките, които искам да ви говоря, това трябва да внимателен, но когато се запознава с нея, о ангел, о дете, знаете ги тия стихове, има ги, има. Вижте, той прави ангелична, за да не го забравя. Първата стъпка към изграждане на идола в неговия живот, защото той става пленник. Той става доброволен пленник на тая сладка, на този сладък плен, тъй като Септември заминава за Париж и за Нанси, заедно с Елин Пелин, доктор Шишманов, който е министър на културата по това време, ги
ги изпраща двамата за Франция и не само тях, той изпращал и други от видните наши поети, както сам се изразявал, да се поотракат. Много добре е знаел какво богатство влага в тази дума да се поотракат. А сла им трябва да се поотракат на тях. Но отракването е културно, театрално, цивилизационно, стандарта и то стандарта, който те могат да се сблъскат с този стандарт, като отидат там. Да, говорейки за напредъка на България, Яворов живее 10-11 месеца във Франция с 180 български лева. Това му е заплата. Тия 180 лева, ако сега са 1800, аз съм до 30. Там вече ми свършва за бензин някакси. А той живее там 10 месеца с тия пари. Вие си дайте сметка какъв е статута на България, какъв разцвет е имала България в началото на века. Тогава възниква израза Швейцария на Балканите. В началото на 20-я век. И да завърша и с писание Мисъл. Там, където е сега музея на Яворов и където работя и аз. В кухничката на доктор Кръстев там е била обичайната редакция и редакционни сбирки са се провеждали в кухничката на доктор Кръстев. Аз имах така шанса да я видя в автентичния вид. Сега идите там, значи оттам се подават ракиите. Оттам се подават кебапчетата и сосовете. И се питам, вие може би сте се познати по-добре от мене, така ли е къщата на Шиле? Това е къщата на родителя на българската естетика, на българската литературна мисъл, доктор Кръстев, един забележителен българин и патриот. Магерницата. Магерницата. Там сега се разхожда келнерите между стаите, където са обитавали Пенчо Славейков и Яворов и Тодор Влайков, който има две къщи по-нататък и къщата на Тодор Влайков. Да, улица Ханаспарух. Да, къщата на доктор Кръстев. Да, къщата на доктор Кръстев на Ханаспарух и Раковска, малко навътре, като се влезе в Ханаспарух поток. Е превърната в ресторан. Е кръчма, да. Магерница. Да. Да. Така че... Казвам за тия хора, така горе-долу пак отивам към този профил. Но да се върнем на Мина. Значи едно от големите достоинства на това време, освен многото други, е изграждането на един забележителен етичен фундамент в българското мислене. Ние нямаме големите философи, ние нямаме нито Хегел, нито Кант, нито Жан-Жак Русо. Тия робски години са изиграли тежко наследство. Тези хора обаче влизат с такава смелост в полето на литературата, на философията, на философското мислене, на философското отношение към живота. Освен Яворов, там със сигурно трябва да поставим доктор Кръстев и Пенчо Славейков. Значи доктор Кръстев завършва при Вилхелм Вундт. Той затова е доктор. Вилхелм Вундт е най-големия философ, вероятно, на 19 век. Пенчо Славейков завършва в Лайпциг, 6 години следва в Лайпциг. Значи тези хора оттам донасят едни огромни куфари, ма не са пълни с дрехи. Огромни куфари, които ги слагат в тая ниша, празна ниша на българската култура по това време. Или полупразна, да не бъдем така нихилисти. То, те вкарват точно в тая ниша, където няма. Където има. Но има места, където няма, има нужда да се постави. И те подпалват един такъв културен пожар, който след края на Първата световна война
Само черпат от него. Вече там започват след края на Първата война, започват едни бурни развития на българската култура. Експресионизма на Гео Милев. Почват теченията модерни на Атанас Далчев и на Багрян. Почва едно свободно развитие. Ма кой слага основата? Кой подпали логани отвъд? От хората, които си отишли. Пенчо Славейков, Яворов, доктор Кръстев, 19-та година, за съжаление, умира. 16-та година умира Петко Тодоров. Виждате, в разстояние на 12, на 6-7 години, великите водачи на модернизма, като към модернизма, имам дълга тема, но възземането и усъвременяването на българския дух, за да видим какъв потенциал има той, а той има огромен потенциал. Разкрепостен, българското желание за развитие е било огромно. И сега, простете ми то дълъг преамбюл, обаче на тая горе-долу така кратичко нарисувана картина се явява Яворов с неговата вяра. Вярата на Яворов. Каква е вярата на Яворов? Не е лесно, пак казвам, това да се дефинира. Прочетохме тук, поизвадихме някои стихотворения, някои неща, за да кажем и да си помислим и да се опитаме да бъдем не толкова строги съдници. Аз от началото, в първоначалния ни разговор с Румяна имахме, така си говорихме и аз се видях как съм се превърнал в съдник. На кого си съдник, бе, мой човек? Тие хора не са случайно посадени в градината на българската литература и култура. Така че те защо не са, защото имат дело. Не са случайно останали хора, кои хора, които имат дело, не думи, които имат дело. Ти имаш дело, не те гъта лесно ветъра на издухването от историята. Иначе лесно върви този вятър, минава. Вижте колко имена. Ето, ние всички сме учили по едни учебници. Като си вземете учебниците и ги поотръскате от 60-те и 70-те години, чай да не говоря, че аз говоря за себе си повече, и от 80-те години, като ги отръскате тия учебници, вътре остават Вазов и Петко Славейков и Яворов и това. И погледнеш, авика, къде са тия герои тук? На учебника ми от 100 страници, 5-6 от тия страници ги няма. Що? Защото изпаднаха. И издуха ги времето. Така че тези хора не случайно са останали и те си цъфтат и днеска, който отвори тия стихотворение, ще разбере. Но виждаме това огорчение, да, към Бога. Да, благодаря, че ме връщаш. Да, да. Значи, това не е огорчение към мина, нали? Ние пак се говорим. Заради мина. Не е заради мина. Че ето защо. Умря. 6-та година той се запознава с нея. Заминава за Франция, за което си говорихме. И ето в тая Франция, между септември 1906 година и юли-август 1907 година, са родени най-красивите любовни стихотворения в българската литература. Къде е? Във Франция. Затова казвам, научил е българския дух, че може да лети българин. Какво да лети, бе, човек? Да мечтаеш. Момичето е в Елена, той ги пише в Париж, слага ги в едно пликче, някои от тях се пазят и в музея, и ги пуска в картичката и те тръгват от Париж, там къде минават, с кво минават, с влакчето или самолета. Няма самолета. Като няма самолет, ние го имаме самолета в 1916 година, знаем какво сме направили при Одрин, само тогава го признаваме самолет. Значи тогава това летене, това летене на духа, на любовта. На любовта. Тя лети от Париж до град Елена, под Търново, градчето, до там лети. Ма така е летяла, че и до сега, като го разгърнеш, ние се пробваме да пишеме стихове. Аз включително, ето Руми тук знае тия неща, но не можем да ги докараме така като него. Един литературен критик каза, Яворов обкраде българската поезия за 1000 години напред. Това говори, че в този човек е имало забележителен заряд. Първо духовен заряд, значи духът му лесно лети нагоре. И то аз след малко ще спомена, след мина ще спомена и за други
за други станции от този летеж. Неговият дух броди. Кво броди? Да търси. Ма той е до търсенето. Яворов бил най-самотният поет на българската литература. Ами да. Що е най-самотният? Защото не намира. Какво не намира? Не намира Бога. Когато търсиш и търсиш тая станция, онова стихотворение, тая драма, творчество, откриваш нови неща, имаш прозрения. Една от стихотбирките му се казва прозрения. И те верно са прозрения. В духовната тъкан на словото на българската литература, те са прозрения. Те са прозрения за женската хубост, ама не само тая женска хубост на лицето, а оная. Духовната. Значи тези хора създават този морален фундамент на българската философия. И той е поставен в образа на жената. Виждате, че тя е обожествена. О, ангел, о, дете! Ако отвориме тук, в тия стихове на Яворов има това ангелично оангеличаване на Минка. Голяма част от неговите стихове любовни са написани за нея. Значи, това е търсене на лицето, търсене на Бога, ама виждаш женското лице. След това почваш да я одаряваш с много качества, с много неща, които едно има, две няма. Това момиче е в 10-ти клас, ние даже не знаем, и нейната съдба е много трагична. Минка умира на 20 години от туберкулоза в Париж. Това е Яворовата трагедия, но тя не ни дава възможността да видим какво има вътре в нея. Ама това, което той е сложил вътре в нея, защото той я познава от половин час и като се прибира от тях, излиза от Петко Тодоров от квартирата и се прибира и не мога да спи цяла нощ. И сяда. И като сяда, почва. Прохладен лъх от ангелско крило докосва моето чело. О, ангел, одете. Какво прави той? Одарява я с онова, което той провиждих, за което си мечтае. За какво си мечтае душата му? За нещо небесно. Ма не търси Бога, не търси Господ. А го намира в нейните очи, две хубави очи, душата на дете. Виждате тая финна, прозрачна духовност, от която струи от неговите стихотворения. Това е жажда за Бога. Душата си търси адекватното. Кое е адекватното на душата? Господ е адекватното. Той е направил. Той е адекватното. Ма той като не намира адекватното, почва да го замества. Екстраполира, го замества с разни други работи. Тук го провижда, там го провижда, там. И това са всичко едни взривове на духа му, на Яворов отвътре. И в тия взривове той търси висшето небе, ма не го намира. И затова е и самотен. Защото където и да отиде, като не можеш да намериш Бога, разочарованието ще дойде. Защото ти обожествяваш нещо друго. Това са идолите. Значи, ето тая Минка, тя става като идол за него. Божество. Божество. О, дете, божество. Душата ти се може би срамува за своето небесно тържество. Това е част от неговите стихове. Така че ето го едното, вярата на, оттам започнахме, вярата на Яворов. Ето едно нещо, на което се спряхме. Това е любовта. Женската любов, мъжко-женската любов, която така е издигната, че тя става като култ, тя става като заместител на Бога. Какво да кажем, каква поука да си вземе, да кажем като даскалите в 10-ти, 8-ми клас. А поука, каква поука има деца тук? Пътя с Бога е път безопасен. Ти си в ръцете на Бога, отиваш към Него. Познаването на Бога е голяма привилегия за нас. Голяма, и да не говорим големи други думи, всеки го познава, доколкото го познава. Казва апостол Павел, всичко считам за измет, само да познавам това превъзходство, това превъзходно нещо, познаването на моя Господ Исус Христос. Това познаване ни е докарало да стъпиме по-здраво, да се обновим и да се
да се утвърдим, утвърждава вярата в Бога. Ама като е, ама нямаше. Като я нямаш, има клатушкане. Такива здрави хора са здрави характери, не е бил само Яворов. Но ако си целен да вървиш към нещо, което си го направил като идол в живота си, женската красота изиграва роля в неговия живот. Не са били само... тя започва преди това, има други влюбвания той. Поетът търси тия влюбвания, за да може да пише тия гейзери от стихове, да излизат от него. Но внимавай на какво установяваш вярата си, на какво се облягаш. На какво се облягаш? Внимавай с тия облягания. Това е за художниците и писателите. Тези мрачни стихове... Те не са за Минка, защото след смъртта на Мина, значи това е лятото, юли 910 година, Яворов не пише нито едно стихотворение. Край със стиховете. С нейната смърт той спира да пише. Така че нямаме податки да кажем, ето тия стихотворения са написани 11-та година, 12-та година, защото Минка е починала и сега на него много търсене и той пише едни озлобени стихове от това, че не е няма и е станала трагедия, поредната трагедия в неговия живот. Има доста трагедии. Да, смъртта на Мина е една от тези трагедии. Може би въпросът на Руми е в това, откъде идва това, тая злоба, нали, да. Често, тая злоба. И в Царов я има тая злоба. Аз ще прочета и за него, ще кажем и за Явов. Тук е написана същата, не същата, но думата злоба има и тук. Значи, вижте, аз така си го обяснявам, ето и за това е да си говориме, не да мога да се чуеме какво мислим. Когато търсиш и не намираш, има страдание. Страданието е основна струна в китарата на Явор. Това е вечното търсене. Търсенето, стремежа. Той има дух, който е висок дух. Значи той се стреми да на високо отива, за да търси. Ти не можеш да си прицелен ниско и да направиш това високо изкуство, което той прави. По този начин да оплетеш поезия и музика, по този начин да има заряд вътре в тебе, ти си прицелен високо. Да, търсиш високо там, но ако не намираш или намираш фалшиви достижения или неща, които не те удовлетворяват. Кой удовлетворява, мили мои? Само Господ удовлетворява. Даже мъжко-женската любов, към която всички към съпружеската любов, това имам предвид. Дори там може да не намериш пълно познаване на партньора, той да те познава тебе и аз да го познавам него, моята мила Мира, където не дойде. Те пък моите сега трябва да се оправят там. Но мисълта ми е, но Господ те познава. О, по какъв фин начин, по какъв деликатен начин те познава Господ. Е за такова познаване от друга личност, човек купнее. Като ако нямаш това познание, някой да те познава по този начин, ти от тебе има частичка, частично вече ти не можеш, не си се разкрил, няма, не си до край да се отворят прозорците на всичко и да се реализираш, защото това разкриване какво си ти в дълбочината до край, това те реализира. Ако има някой, който те познава в дълбини, твой приятел и това те разкрива и това те прави реален. Даже и ти се имаш за реален, ако някой те познава. Но когато го нямаш, има разочарование там. И това е отсъствието на такъв човек. На такъв човек в живота му и такава сега и на такава взаимност. Неудовлетвореност. Обучение и точно към Бога така. Също. Има и към Бога. Огорчение. Аз имам едно питане. Да, да, да. Защо съм с чувството, че всички тези хора по това време, и доктор Кръстев и Пенчо Славейков, те не пишат и не говорят за Бога в себе си или греша? Пенчо Славейков има. Не са. Има ли? Има.
някак си като че ли точно това време е модерно да си невярващ. Поне аз така съм... Не е така. Не е точно така, госпожа. Ето има, да кажем, един писател, който пише много за Бога. Това е Стоян Михайловски. Има хора, които... Русенския учител. Да. Има много писатели. Може би друго яче... Няма го онова, поне в широкия културен обмен и контекст, няма го онова познаване, библейското познаване на Бога. Оня Бог, който е Бога от Библията, няма го в културната палитра на периодичния печат, дори има говорене за Бога, но не е толкова често проникновено и дълбоко познаване. И за да го позна, ти трябва да можеш да вярваш. Но може и да не можеш. Значи, това с трябва да вярваме, трябва, но може и да не можеш. А кога няма да можеш? Няма да можеш, ако не си чел Библията. Защото вярата идва от слушане на Словото. Вярата ни идва от разпространение по вестници, по списание, картинки за Бога. Тя е илюстрация на това. Но същинската дълбока вяра, тя идва само ако Словото вътре в тебе избухне само и те роди, тогава можеш да го познаеш. Е, затова познавам. Но имайте предвид, че това познание, за което си говорим на Бога, то не е предмет на научно-популярната обществено-вестникарска литература. То е предмет на хора, които се занимават с това. Може би те са в духовната академия. Или може би те са в американския лицей в Самоков. Може и така. И до там ще стигнем. И до там. Аз мисля, че всеки човек, който има талант, знае, че той е от Бога и подсъзнателно вярва, че има Бог. Това не може да бъде, независимо в каква област се проявява този талант. Всеки, който е видял таланта си да види бял свят, да се изяви по един или друг начин, той вярва, че този талант му е даден от Бог и винаги се моли на Бог за поддържане на този талант. Защото таланта също има нужда от огромна вяра, за да пробие в този материалистичен така свят. Така е, госпожа, да. Благодаря. На место го казвате това, но трябва да добавиме, говориме си, да добавиме нещо към това. Това, че имаш талант, още не означава, че си вярваш. Защо? Подсъзнателно казах думата. Подсъзнателно аз ще ви прочета сега о Яворов и ще следиме заедно, точно за това говори. Неговата статия се нарича гения. Това, за което вие говорите, и предполагам, че ще намериме общи неща с вашето мислене и това, което той. Ще ми разрешите малко повече да почета, за да се пробваме да отговорим на въпроса. Познава ли таланта Бога по презумпция, доколкото разбирам при вас? Кое да пропусна, за да не сме много дълги. Аз вярвам в гения. Ето втора, говорихме за женската красота, която може да бъде и погубителна. И това се случва в човешкия, живота на човешкия род много пъти. Аз вярвам, това е един от фрагментите. Яворов има, освен стиховете, има няколко великолепни неща написани в проза. Едно от тях е така наречения философско-поетически дневник. Той го пише веднага след смъртта на Мина, защото той изживява тежка криза от тая загуба. Макар и да не е допуснат до нейното погребение от семейството. Семейството, като погребва Минка, си отива. Но единственият, който остава там свързан с Мина, е Яворов. Всеки ден е на гроба.
И той заживява един полумистичен, не казваме тази дума много силна, но така живее малко като в мъгла, малко като в транс. И както всеки като получи сериозен житейски удар, има малко си като нокдаун ти. Защото не знаеш къде си, докато ти се наместят отвътре чарковете. Трябва, виждаш, че нещата, така и той. И тогава той написва едно съчинение, което е съчинение единак в българската литература. Няма аналог на това съчинение. Той е философско-поетически дневник. Говорейки за Мина, но тя е там като едно безплътно същество. Ту я има, ту я няма. Той търси тая реалност. Сега ти, ако сега не си реална, а аз те измислям, да го перифразирам, значи ти никога не си била. Виждате къде отива неговата мисъл. Яворов има забележително дълбока мисъл. И някак си, така като змиорка, той сам я окачествява, така се търси прозренията, но търси прозренията на ума, госпожа. Неговите прозрения са прозрения, които са човешки прозрения. Ако той познаваше Бога, а аз вярвам, не преча на вашето вярване, правилно ме разберете, аз вярвам, че той не познава Бога, той не познава Христос като Бог. Ако той го познаваше, нямаше нужда от тия витиевати движения на мисълта и въземания на неговия персонален дух, за да търси, той щеше да го е приел, защото Господ се приема. Като го приемеш, той тропа на вратата и като му отвориш, той прави така, той се открива и ти го познаваш. Господ се познава с откровение, вие го знаете по-добре от мен. Открива се и ти го познаваш. Ти вляза и ще вечерам с тебе, аз така се спасих с този стих. Значи, това познаване Яворов го няма. Той се домогва до Бога, но с мисловни и душевни усилия да се докопа, да го, това е модернизма, да го достигне. Но не е познаването на Бога, за което говорим, това е библейското познаване на Бога. А в това съм съгласна, защото самия модернизъм, това е пак началото на века, започва този консуматорски начин да се докосваш до емоциите на другите. Но не за едно извисение духовно, а за едно удоволствие. Модернизма е свързан с началото на консуматорския начин на мислене. Това, разбира се, е мое прозрение, след като съм чела и разсъждавала, но мисля, че за мен лично и за това Яворов не е от любимите ми поети, още горе ви го казах, за разлика от Вапцаров, защото усещам това, което казахте вие, интелектуално тази мисъл, която е по-силна от духовната. И мисля, че по някакъв начин той, как да кажа, е част от системата, която в началото на века е трябвало да подкрепи определен начин на мислене, който идва от 19-ти век. По-скоро, след като им свършва живота на тия хора, ние, коментаторите на как е минал живота в предните 100 години, започваме да структурираме нашите познания. Да. И като ги структурираме, слагаме етикети. Етикети не бих казала, защото човек, интелигентният човек, знае, че всичко върви, всичко се променя, но тук сме за да разговаряме и на този етап мисленето е това, без да затваряме врати, да го променим. Разбира се, ето, прочитам ви. Аз вярвам в гения. Не в човешкия гений,
който не съществува. Това казва Явор. Аз вярвам в гения, въплощаващ се в човека, който иде да осъществи една велика мисия на Земята. Аз вярвам в ония велик дух, в ония велик творчески дух, който иде да бъде распнат на кръст или който иде да се распне на кръста на човешкото земно съществуване за своите грандиозни неизповедими цели, който носи в гърдите си оня огън, за да осветли земните тъмнини. Разбирате ли, той е интелектуално-духовен патос, който има тук. Но това не е вярата в Бога. Да. И не е познание на Бога това, а познание на дейността в него. Това е обожествяване на гения. Това е друг вид вяра. Това е неговата вяра. Но използва християнски символи. Да, използва християнски символи, понякога и християнски думи, и още повече има използване на християнски. Но едно е да използваш християнски думи, друго е да имаш онова, което ние наричаме вяра в Господ Исус Христос. И така довършвам го, защото пише и за Исус, заради това го чета. Ето какво казва. След това, старите гърци създадоха мита за Прометей. Значи, не знам и с колко време разполагаме, като ви поумръзне малко, ще ми кажете да спираме. Скоро ще минаваме на въпца. Да. Има въпроса. Да, ето, дочитам. И това е един величав Прометей, открадва огъня от небето, за да го предаде на човечеството. Това, което ви моля да обърнете внимание, той нарежда една лавица със световни герои. В тая лавица на световни герои има един измислен Прометей, има други измислени неща, митологеми различни, и там на тази лавица е и Исус. На същата. Ако ти не можеш да разпознаеш, че Исус е Бог, а не е част от тая поредица, която ще ми напишеш, значи ти имаш някаква вяра, ти нещо вярваш, ето човекът ти казва, аз вярвам в гения. И по-нататък. И тук минава за Прометей, бързам да отида. Минаваме през Буда, ще ви почета и за него. Той иде в минути на най-големи блуждения, явява се в последната минута, в уречената секунда. Потърсете го на страниците на историята. Кой гения е това? Той иде като философ, като поет, като военачалник, като дипломат. Значи той не разгледа отделните персони, а онова, което е вътре в отделните големи герои. Може да турнеш Александър Македонски, ако искаш турни. Който искаш, слагай. Някой от фараоните служи. Който искаш, слагай. Но някой реформатор, някой откривател на нова епоха в историята. Наполеон, той преобърнал историята. Но това е поредицата. И ето е поредицата. Един Буда се ражда, когато човечеството в своето развитие има нужда от светлините, които само един Буда може да даде. Виждате творческия гений, който витае и твори епохи. И така, той иде с оная вечна носталгия за висините и вечността, откъдето е дошъл, и безроден. Той търси една родина, създава си всички илюзии и живее в тях. Древните народи в своята детинска яснота на духа, не смущавани от заблужденията на една цивилизация, имаха това прозрение. Те достигнаха най-голяма висина. У гърците, римските императори завидяха на Гърция и като узурпираха трона, поискаха да узурпират и дължимото поклонение на гения и се провъзгласиха за божества. Значи и Цезар е там. Римските императори. Исус, който беше един голям мъдрец, казва Явор. Значи, човека си има вяра. Ма това не е вярата в Бог. Също прогласиха своята мисия. Мохамед, който беше един велик поет, поставени са един до друг. Също прогласиха своята мисия на земята. Те завладяха света и си разделиха света. Те бяха истински гении. Ето,
за да не отиваме повече подробности, може би отговор за какво е таланта, който вярва, че Бог го е осенил, но всъщност вярва в себе си. И така... Не, това не. Но както и да, няма да задълбочаваме. Да минем и на други теми, че Румяна да гледа много строго. Само искам да попитам, може ли все пак да отворим, защото е доста... Ние сме с някакви... Предпочитам да не става по-студено. Да. Така, значи много благодаря. Аз знам, че ти можеш да говориш още много, да, но ясно е, че вярата на Вапцаров, да преминем към вярата на Вапцаров. Ясно е, че до тук, че вярата на Яворов не е християнска вяра. И самия му край фактически обяснява... Да, точно един така, човек, който е вярвал в Исус Христос, няма да се самоубива. Не се самоубива. Да. Не отидахме до там, но си заслужава да отидеме там. Да, точно така. Точно така. Но все пак... Там идеята при това самоубийство, понеже аз там съм чел разни документи, в последната година на своя живот, която е много тежка за Яворов, знаете, той е полусляп и не само физически, това е тежко за носене. Той е куршум, който той изстрелва в слепоочието си, той стои 3 месеца в мозъка. Това става края на ноември. През февруари Яворов е опериран, за да си извади куршума отвътре. Той има чисто физически тежки страдания. Но неговия рефрен от последните месеци на живота е: аз отивам при Лора. Нашия рефрен не е такъв, мили мой. Който вярва в Христос, ние отиваме при Бога. Той отива при Лора. Ние отиваме при Бога. Това не е верою или основа на човек, който уповава на Бога за земния път и след това пътя към вечния живот. Не е идеята. Има много неща, но е много дълъг разговор, които се разбира, че Яворов разбира живота до гроба. До гроба. Има стихотворения такива, които мога да ви ги прочита, но спираме с Яворов, защото нямаме време. Да, все пак. Да. Значи, защо реших да поканя Иво Милтенов? Защото когато си говорихме през лятото, той ми разказа много интересни неща за отношенията на Яворов и дома на Вапцаров. Че всъщност Яворов е бил приятел с бащата на Вапцаров, Йонко Вапцаров, и това, което той ми каза през лятото, че заедно са подпалили кавал. Сега, дали е в буквалния смисъл или в преносен смисъл? Не, там те освобождават кавал. Да. Аз ще разкажа малко. Да, но много чест гост е бил Яворов в дома на Вапцаров. Въобще това е една фамилия, много... Да, и ето аз до ден днешен държа тази малка книжка с стихотворението «Вяра» на Вапцаров. Е на най-предна позиция в моята библиотека. Дори преди всички останали книги. И той така до известна степен малко ме скандализира в нашия разговор в театрото и затова реших да го много покажа. Много точна дума употребена. Така беше. Да. Скандализира ме, защото аз казвам, ето аз имам книжката «Вяра». Той казва, тая вяра не е която си не вяра. Тая вяра не е оная вяра. Да, и аз, ето, виждате, един неук човек. Бях много така предизвикана да популяризираме тези негови мисли. Така че, Иво, ти си. Сега аз първо да започна с едно кратичко, така, 2-3 изречения. Моля за извинение, снисхождение, ма не само това, ми ще си кажем кой каквото мисли, тук ето както си споделяме. Не бих искал моите думи, които аз ще се опитам да бъда точен, да бъдат политически интерпретирани, тъй като няма край то политически. И до сега тоя възел с Вапцаров все още се играе. Защо се играе? Защото Вапцаров отдавна е превърнат в мит. Вапцаров е митологизиран и то много сериозно. Той е митологизиран с цел да бъде част от комунистическата пропаганда. Знаме. Да не ви
скандализирам, само просто си говориме, така не без... Не се узнаеш. Да. Значи, 1953 година, това е годината на смъртта на Сталин, е учредена награда за мир. Значи, думата мир тогава е употребявана и тя има много значение. Мир в нашия тук европейски, дори айде да го наречеме до 89-та година, може да се нарече световния мир. Се борехме за мир. Докато ние се борехме за мир и ходихме на манифестации, да се борим, и децата се бореха за мир даже. Това беше чудно как децата се бореха за този мир. Ама борба падна и там с децата. Но... Мислухме на асфалт... Гълъби. Гълъби, които държат щупени ракети. Да. И ето го, тоя мир, това беше статуквото си, мир, това беше мир чрез сила. Коя е тая сила? 1500 съветски ракети от Москва и 1500 от Вашингтон са насочени така. И има мир. Взаимния страх докара тоя мир, взаимната заплаха, че ако ти започнеш и до сега, ядрения мир се поддържа по този начин, с ядрен баланс. Значи ние ще гърмиме и вие ще гърмите, това да е так по-добре да фронтуваме. Така че това е един вид мир. И тая награда за мир, която е учредена на името на Сталин тогава, тя се раздава на, включително и на поети, и на много други хора. Това е част от пропагандата в ония години. Кажем, Павло Неруда има такава награда и тая награда е печели и Вапцаров. По-смъртно. Значи, то е 10 години след 42-а година Вапцаров е разстрелян на стрелбището тук на сред София. 10 години по-късно той получава тази награда за мир. Тази награда за мир е началото на неговата слава и митологизиране. Ако преровите вестниците 47-а, 48-а, 49-та, 50-та година, където има ентусиазъм от промяната, която е станала в България, рядко ще намерите така структурирано и представено името на Вапцаров или популярността на Вапцаров. Тя идва след тая 53-та година, главно след тая 53-та година, благодарение на тая награда за мир. И тогава възниква идеята, че той е много удобен за пропаганда. Така че това беше, може би, част от скандализирането, ето казва Руми, но да кажем няколко думи за това, което го има в стиховете. Отиваме, защото политическия път на Вапцаров не е толкова предмет. Той е твърде противоречив, твърде разновъзприемаем, разнопосочен и с различна рецепция. Един го възприема така, защото той си вярва така. Защо е така? Защото дълги години, мили мои, бяхме пленници на идеологията. Идеологията, не само комунистическата идеология, фашистската идеология и национал-социалистическата идеология са трите идеологии, които маркираха 20-я век и се опитаха тези три идеологии, които се оказаха доста агресивни и доста печеливши от една страна, от друга страна доста големи убивачи. Ако ги събереш заедно, сигурно са изтребили към 50 милиона народ, са изтребили от тия идеологии. Но тези идеологии, защо слагам така към тях, това не си говорихме и с Руми, защото тези идеологии се опитаха да изтласкат вярата. Те станаха актуалното заради мощното развитие на медии, на ретранслиращи устройства, дали е радио, дали е телевизор, дали са вестници. Информационната среда стана много динамична и много лесно тези идеологии, които станаха лесно разпространими и станаха лесна храна. Милиони се нахраниха с идеологии, мили моя, не се нахраниха с Божието Слово.
Божието Слово беше изместено за десетилетия и десетилетия, сигурно през целия век, може би края на века, Божието Слово отвори се кошера и Божиите думи взеха да излизат оттам и добре, че ни оплодиха и нас, тия пчелички ни ожилиха, да прихванахме от Божия Дух и да познаваме, да различаваме кое е Святия Дух и кое е Духа на света. Да можем да хванеме този път, защото се разкрепости Божието Слово. Всичко това беше пленници на идеологията. Лесно беше това на манифестация, на радио, на телевизия, на вестник. Само това. И какво ядеш? Ми дай да видим вестника. Значи те главно спорта, озад, ама други почнах от първа страница. Там какво ще прочетеш? Там е идеологията. Значи, говорейки за Вапцаров, трябва да кажем две-три думи, така Руми ще бъде, преди да стигна до... Ако искаш да прочетеш вяра, добре, но аз не мисля. Нека почнем и за майка му да стигнем. Да, ето да. Ти ми улучи мисълта. Това трябва да го знаем и то ние си го знаем, но това трябва да се... Това е нещото. За мен това е важна част от живота на Вапцаров. Вие знаете какво мъчителните родилни мъки на възкръсването на българската държава. 19 век. Докато се стигне до тая руско-турска война, която всички разбираме, че това царю освободителю той е освободил крепостните селени, не е имал намерението да освобождава България. Това е една междуособна разправия между двете империи. Ние сме, те са като крокодил, едната и друга империя. Ние сме тук между зъбите на крокодил. Двете империи имат стотици, турската и руска империя имат стотици години съперничество. Турците владеят до Виена. И в тая междуособна борба България се освобождава. В тая, докато се стигне до там, обаче ние имаме 1870 година Султана издава Хати Шериф, Хати Хумайон, издава ги тия укази, с която българската екзархия е учредена. Почва да се показва силуета на това племе, което го няма нито на картата, нито само в сърцето, което го носи, е оцеляло така по домове и по родове, е оцеляло 500 години, където има здраво семейство, здрав български род и основния различителен белег е християнската вяра, което ни е опазен. И езика, разбира се, е един от символите на нацията. Руми, ако искаш ти нещо, защото аз ще кажа за ролята на протестантството с две-три изречения. Още от 815 година се заражда идеята, и то в Англия се заражда идеята в тази Османска империя, където, вижте, ние тук често си говорим, абе, вместо да седиме само в тия църкви, що не направим едни мисии да отидат на юг, да се инфилтрират сред исляма и да проповядат християнството, което има и хора, които го правят. Има хора, които са отишли там и живеят този достоен живот на разпространение на Божието Слово. Ми тая идея не е наша. Значи 200 години по-назад тая идея е родена в Англия и така тръгват протестантски мисионери, които идват тук в България, в София. Един от тях е Джон Хаус, както си говорихме. Този човек е бил не само в София, той е бил в Солун, този човек е бил и в Банско, този човек е бил и в Самоков. Неговата дейност е свързана до голяма степен с проектирания и реализиран американски протестантски колеж. Робърт Колеш. Не точно Робърт Колеш, Цариград, но той е протестантски колеж, който е бил 3 годишен протестант. Каква е била идеята на тия хора? Тя е била не само да носят Божието Слово тук, по нашите земи,
тия мисионери, които са идвали, са пътували, са живели, те си... значи той Джон Хаус, той очертава българската екзархия, ние си заговорихме. Българската екзархия 70-та година е основата на българската държава. Ми как са подписани този Сан-Стефански договор? Къде е България? Вика, добре, айде сега България ще правим свободно, казва, примерно султана. Къде са и границите на тази България? Епархията, екзархията, когато е установена, това са границите. Само в една скоба да кажа, че Скопската епархия била една от първите, която искала да бъде част от българската екзархия. И е била. Ма там, за да се очертае това, нашите екзарси са ходили там паланка по паланка, за да видят кое село, кой какво иска, какво е населението. Това е велика роля за оцеляването на държавата, на нацията, която е извършена по това време от споменатото вече учредяване на българската екзархия. И така, казвам в още едно изречение, ще спра с доктор Хаус, казвам за Божието Слово. Ми какво е другото голямо, велико значение на протестантското идване в края на 19 век, най-осезателно? Ами какво? Ми Божието Слово. Как се служи с Божието Слово през годините? Гърците ли служат нашите църкви? Гърците ли служат и ние ходиме да слушаме гръцкото приказване? Ми тая битка е велика, докато направиме така, че на български ще служиме. О, колко хора, свещеници, колко хора на духа са отишли така в тая битка. Каква смелост да може Божието Слово, ти отиеш Божието Слово, но там нищо не разбираш. Те само лашкат кандилото и ти... Гледай картинки. Гледай и ти си дотам. Ти не знаеш думите. Ама какво не знаеш думите? Ме ти имаш ли го написано Божието Слово? Ми нямаш го. Къде ти е написано Божието Слово? Докато Неофит Рилски в 840 година не превежда целия Нов Завет, ти Божието Слово къде го имаш събрано? За какво говорят те там по тия черкви? Значи, това е ролята. Протестантските мисии идват тук и казват, ние отиваме там, те са част от дейността на британското библейско дружество. Значи, ние отиваме там да разпространим Библията. Не отиваме там да говориме, отиваме Божието Слово да занесем. За мен това е една от великите мисии, да занесеш Библията там, където Библията я няма от години и години. 1871 година с Петко Славейков като редактор и доктор Алберт Лонг Илаяс Рикс, хората превеждат заедно с Сичан Николов и Петко Славейков. Това е екипа, който ти кажеш, той е екип. Прави цариградския превод, който ние сега имаме при Румяна горе от 871 година. И той е основата после на 940 година преработеното издание, което беше основата в началото на 90-те години, когато дойдоха новите времена. Началото му е изданието в Цариград 870. Значи Иво иска да каже, че майката на Вапцаров е била повлияна от съпругата на доктор Хаус. Имам преводач тук. Да, защото трябва все пак да отиваме към същността. Значи, съпругата на доктор Хаус е повлияла на майката на Вапцаров, за да повярва и да бъде обучена. Да, и само добавям, става дума за сътрудничката на доктор Хаус, а не съпруга, известната на всички нас Хелън Мария Стоун. Миси Стоун, така известната Миси Стоун. Аферата е, когато Яне Сандански и Христо Чернопеев я хващат 902 година и викат, искаме 15 000 златни швейцарски франка да ни посложите на маста и ще пуснем. Така че тази жена се познава с Елена Везева тогава, а от 909 година Елена Вапцарова, това е майката на Вапцарова. Тази жена, Елена Вапцарова, е
завършва този американски. Американският колеж е създаден в България през 850-те години. Той е в Стара Загора. От Стара Загора го преместват в Самоков, затова е известен като Американското училище или Американското протестантско училище в Самоков. И там тя го завършва и после същата Хела Стоун, тя способства на баба Елена, така популярна в по-късните години, да бъде учителка в протестантско училище в Банско, в самото Банско, където има протестантско училище и Елена е учителка в това протестантско. Какво представляват този колеж и тия? Това не е само Божието Слово. Това е един цивилизационен институт. Те ги учат там на математика, на хигиена. Аз се учудих колко акцентират на тази дума, че ги имали часове по хигиена и си представих, що толкова акцентират. Намерили само което било много чисто, преметено и хубаво градче и викат, тук сме, хубав въздух, хубави улици, чисто и хората са правили общо образователни мисии, които са работили. Това са. Тези хора си посвещават живота на България. Тези хора живеят като българи. Той прави българска граматика. Те работят в образованието, те работят в общия културен напредък на България. И ето това е бекграунда на Никола Вапцаров. Неговата майка. Но за съжаление. Да, за съжаление. Разбирам, че казваш, не буташ по-бързичко да вървиме. Да. Не забравяйте това, че баща му е един от големите харами. Не казваме хайдуци, а харами. Хайдути. Да, харами, които освен това, за което говорихме, на тези хора са носители на една. Остави на една българска мечта, каквото е освобождението на Македония, но те са носители на един дух национален, който е сега пред очите ви, ще се по половината от този национален дух или една трета ще се заличи. Не, че до сега няма клеене на това. Те раждат българския национален идеал. Какво значи българския национален идеал? Там, където се говори български език, България никога не е била агресивна да заграбва чужди територии. Там, където се говори български език, да бъде обединен българския народ. Там, където да, няма да подигам тия. Да, за македонизма не говорим. Този човек и майка му, значи ето гледаме от какви реки тече към формирането на отца. Едното е, вие мислите, че вечерно време, като се съберат и тя вика баба Елена, като седне и почва от хурката да изтегля едни нишки и там да си преде на вретеното и децата, той има един брат и една сестра, Борис и Райна, и тя им говори. Какво им говори? И тя ги учи на Божието Слово, брати и сестри. Тя на какво ги учи? Тя ги учи на Божието Слово, ако искаш. Има един стих, който знам наизуст, защото го харесвам. Да. От едно стихотворение негово имам си родина. Да. Почеше ме майко ти с притчи да обичам всички като теб. Да. Бих обичал майко, бих обичал, но ни трябва свобода и хлеб. Да. Да, разбирам. Така че за притчите това. Така е, така е. На това е бил обучаван. От друга страна, ясно е бащата в какво го обучава. Ето ти каза за 900. Яворов има две посещения в къщата на Йонко Вапцаров, бащата на Никола. Едното е по време на Балканската война, когато той държи малкия Никола на коленете си. И го учи да казва буквата Р, но той не можел да казва, вика, какво е това тук? Вика, това е револвер. Револвер, вика, като се върна от войната, тук пак в Банско, ако си научил буквата Р, ще го подаря този револвер. Това е разговора между Вапцаров и Явор. И вижте, като споменавам Банско, да ви кажа, не знам колко се усещаме ние.
1912 година, е точно по това време, средата на октомври, Яворов и Йонко Вапцаров с техните опълчи, това е Македоно-Одринското опълчение, те са част от опълчението, тези две военни формирования освобождават град Банско от турско робство. Ние трябва да знаем, аз говоря все едно там в музея, където работа, идват често ученици и аз съм свикнал да им говоря така, вие сте хора, които аз нямам право да ви говоря така, но не знам колко ние си знаем историята. От Банско надолу, мили мои, е Турция. Ние трябва да си дадем сметка какво са направили тия момчета, десетки хиляди момчета си дали живота за тази земя. Какво са направили тия момчета от Банско до Кавала? Значи българската армия, заедно с опълчението, е имала такъв дух, че тя за 3 месеца стига пред Цариград. Цар Фердинанд има 2 нощни опита да превземе Цариград, но няма да отивам в политиката и в тия неща, какво става там. Значи, това е последния гейзер на избликване на българския дух. И особено Банско, като си помислиш, Паиси, да. Неофитрилски. Неофитрилски, ето, точно така. Много там, Банско е... Точно така. Огнище. И ето виждате как е захранен, какво има към Вапцаров. Сега аз ще ви споделя това, което виждам в стиховете, без да ви натрапвам моето мнение, защото около Вапцаров, казах, има митология създадена и така. Има едно стихотворение, нека да кажем така, двобой, там живота, който той е тежък, скучен, че народа е прост, а пък живота тежък, скучен, като озъбено свирепо куче и ние как се бориме с това. Каква е тая борба? Защото вярата ти е там, ти се бориш. Вярата е очевидна тогава, когато ти на дело, ти я вкарваш, слагаш си живота, ти за нещо се бориш. Не е само приказки. Там, където отиваш и се случват събития с твоята вяра. И там ще видиме, имаш ли вяра, нямаш ли вяра. В това ли е твоята вяра или в онова е твоята вяра. Малцина са тия, които не се бият за тяхната вяра, ми се накарани се бият за друга вяра. Ти се бий за тая, за която е твоята вяра. Ти върви където е твоята вяра. Така можем да изпитаме в какво е вярата на Вапцаров, да го потърсим това. Значи, ние този живот, аз някъде си извадих тук, този живот, който сега озъбеното свирепо куче, ние в борбата ще го замениме с друг живот. Коя е тая борба? Ние не знаеме в Христовата вяра да има борба, в която един вид хора или една класа хора, както беше в нашите учебници едно време. Една класа хора трябва да се борят, за да унищожат друга класа хора. Преди да се борят и да я унищожават, за да изградат този живот, те я мразят. Да ви прочета тук за омразата. Казва, и се надигаше една омраза, клокочеше в гърдите. Каква е тая омраза? Ще ви кажа, това е класовата омраза. Добре, но той не е от бедно семейство. Да, права си. И това е отчупващо. Няма логика, той мрази своята класа, своя баща. Няма логика в това, но сега да не отиваме много далеч. Вапцаров е вербуван. Вапцаров е вербуван. От този, който живее в тях. От тях, който се представя за белогвардеец. А всъщност е красноармеец. След това, 1941 година, през Одеса са изпратени две подводници с около 22 души. Цвятко Радойнов, полковник от НКВД. Идва с тия подводници тук с цел. Това цел да създава мрежа
военизирана мрежа, която да събаря правителството. Ако се върнем една стъпка назад, ми нормална, ще кажеш, от гледната точка на Съветския съюз, нормална реакция, значи нормална реакция на Сталин. Какво се случва? Август 41, септември 41, Хитлер е на 20-30 км от Москва. Ти трябва да правиш в тила на врага саботажни групи. И това е, което той прави тук, това е неговата задача, да дойде тук, за да организира военна съпротива с цел да се едно да се обърква германската тук тила, но това са интересите от гледна точка на самозащита на Съветски съюз, тая война, оправдана акция. Идва тук Цвятко Радонов и той е човека, който вербува Вапцаров. Вапцаров не само е вербуван, той е високо платен. Откъде е високо платен? От Съветското посолство е високо платен. Неговата заплата е 2000 лева. При заплата тук или 3000 лева. 5-600 лева заплата Бойка, която съпругата на Вапцаров работи в Земеделска банка. Тя взима 6-700 лева, да кажем, там са били такива, но заплатите са надолу под това. И не само те. Така че не отивам толкова далече, защото има много други истории. Но той започва да работи една дейност, която ние наричаме с красивото име нелегална. Но простото име тя е незаконна. Нелегален, ти си извън закона. Защо си извън закона? Защото след атентата на 16 април 25-та година, когато събарят черквата Света Неделя, Българската комунистическа партия е извадена, тя е извън закона. Т.е. тя не може да върши обществена дейност поради този факт на терористичния акт, който убива над 250 или там е написано на черквата 250-300 души, между тях министри, жена и така, да няма от тях тази подробност. Но вербуван той започва да върши. Каква е дейността, коя целта е, тук го има в стиховете това нещо. Той е строй, който ни тормози и има бедни. Ето, моя приятел Огняро интелигента, кашляше лошо. Да, това е. Как ще ме победиш озъбен, освирепял живот? Нали? Цитирам така. Ами, ние се бориме двама, това е двубой. Ние се бориме с живота. Живота се борим, но ти не разбирай, че мраза живота. Да, е много хубаво. Всички го знаем. Точно така, да. Но кой живот? Ние мразиме този живот, статуквото. Ние мразиме живота в България от 1940 година. И искаме един друг живот, който ние ще го изградиме заедно. Значи ние искаме смяна на социалната система. Няма такова нещо в Библията. Да спреме с Вапцаровата история. Значи, стремежа на душата е да намери Бога. Думите, които докарват мир, казвам, мнозина първи ще станат последни, а последни първи. Което какво ви говорим, брати и сестри? Вчера имахме такава проповед. Говори, че има два стандарта. Единият стандарт е нашия стандарт на нашето око. Излизаш и гледаш, тия от Народното събрание се уядоха, ние не знам какво направили, тия бандити, мафиоти, това и така. Гледай, какви палати, какви къщи, това е човешкият стандарт. На тоя дъщеря му учи в... Той се прави на комунист, па дъщеря му учи в Оксфорд, нали? Тия, това е човешкото око. Но казва Господ, мнозина последни ще станат първи. Тоест, Господ казва, има стандарт, който е в моето око. Последният съд е мой. Аз ще преценя кой е с наградата от мен, независимо какъв социален статут е имал тук. Божията преценка е последната преценка. Затова казвам, че онова, с което той се е заел,
Това е вярата. Смяната на един социален ред с друг. И това са не само в стиховете го има, няма сигурно да има време. Това става и на дело. За съжаление, работейки, пренасейки куфари с пистолети от колелото на 12-тицата, където е аптеката на Александър Междуречки, оттам да пренасенето на тия куфари с оръжие в Коневица, където ги крият там в къщата на една баба, цялата тая дейност е разкрита и по време на война, знаете, че тия хора са съдени от военно-полеви съд, по време на война тия наказания стават по... тежестта на тия деяния става по-опасна. Така че не искам да отивам в повече подробности, само казвам, да, човека копнее за добър живот и за младост и чисто небе, което ни е харесвало и ни е пленявало като да, но начина, с който той на практика се е заел да го постигне, е чрез военно, с оръжие, промяна на законно избраното българско правителство. Така че разбирате за какво става дума. Това е единия идол. Другия идол, който, не знам, може би вие няма да го наречете идол, но другото нещо, което да спомня, което винаги е правило отрадно впечатление в неговата, това е в стихотворението Романтика, хубаво казано там. Бих летял с ракета, ракета в небето, ще лети на самолетите, боботенето на уши, това опиянение, че как боботат машините, как... Това е другото нещо, на което неговата душа, така, духа му някакси се възнася си по това, че техническия прогрес, ето ви, другото, значи има подмен. Вярата, нашата вяра, мили мои, и ще гледам да свършвам. Нашата вяра е вярата в Бога. Има много вери. Вярата в смяната на социалния строй. Това е друга вяра. Това не е вярата в Бога. Вярата в техническия прогрес. Не бяхте ли успивани и вие 20-30 години с това с техническия прогрес? Не е в техническия прогрес. Техническия прогрес сега го използваме, за да убиваме украинци, евреи, утре руснаци и араби. С техническия прогрес, защото сега вече целът с компютъра ти улучват къщата. От техническия прогрес. Значи вярата в техническия прогрес само по себе си. И кажи ми в чии ръце е техническия прогрес и ще си помисля. Значи сам по себе си техническия прогрес може да бъде един идол, едно място, на което ние се покланяме и викаме, те са така много прогресивни, защото вярват техническия прогрес. Да не стане накрая техническия прогрес такъв, че да не мога да намериме човек по лицето на тази земя. Нали имаше филм сега, как се казваш, Опенхауър? Да, Опенхауър. Да, ето точно за това. Да. Така че ето на тия опирането, на упованието на тия неща. Съветският модел, който ние мечтаем за него, да го докараме тук, вярата в че машините и пропелерите, там с тая хубава дума взимаше акъла на учениците едно време, тия юзини, които там бръмчали, нали, упованието в тези неща е подмяна на християнската вяра, вярата в Бога с редица идоли, които хората слагат пред себе си. Казвам ви го и с това свършвам. Пагубно е. Това са две момчета на по 30 и няколко години, които завършват с куршум в тялото. Но все пак е вяра. Ето. Но ето да кажа. И вземете колко. Пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава. Ние го знаем на Исус, но аз се бай да го прочитам. Бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите. Моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде
живота по-хубав, живота по-мъдър. Тя и после, тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея. Няма. Сега по повод на бедността искам да кажа за Христос, добре, но не знам дали гледахте панорама от този петък. Гледал ли е някой панорама от този петък? Добре, значи, добре, не сте го гледали, аз ви го препоръчвам да го видите в YouTube. Бяха поканили журналист, не знам името му, известен, да говори за Газа, защото ние тук говорим за това, но някъде там, в момента, се случват други неща. Той за първи път, аз чувам българин и от всичко, което чуваме като пропаганда, да направи такъв разбор на събитията, толкова отворен ментално. Каза, че бедността е причината в Газа да има терористски акт. Тези хора, той каза, ние трябва да се борим, Европа, въобще с бедността, за това, за което говори Бабцаров. Защото тези хора идват с Аллах, вземат най-бедната част от хората, които живеят в Газа, те какво имат всъщност като алтернатива? Да са в неграмотност, да са в мизерия или да умрат в името на Аллах. Както каза Йоан Павел II, папата полския, той преди края си беше доста замислен. Виждаше се и от балкона, като се появява и в беседите, беше доста замислен. Един път той каза, ние всички, до някъде хората, сме инструментализирани. И за бедността аз подкрепям Вапцаров, ето защо той е един от любимите ми поети. Защото това е проблема. Това е проблема. Бедността и неграмотността. Да. Пастора да кажа. Бих се разпитал по-скоро. Да. Имате ли така данни за това Яворов да се е срещал с хора като Петър Дънов, с такива, такъв тип мислители, да ги наречем от тогавашното време? Не. По-скоро не. Няма нищо. Тоест той не е търсил, освен вътре в себе си, тези свои лични преживявания, нито в църква някъде да търсил, нито в различни други. Разбирам въпроса ви. Теософия, такива неща, не. Няма. Няма такива. Той вид търсения ги няма. И също и при Бабцаров няма такъв вид търсения. Да, значи искам само да кажа, понеже стана въпрос тук за Газа, нали, има различни гледни точки. Гледната точка е такава, че там са дадени изключително много пари, които обаче не са отишли към тия хора, а както по същия начин, по който, да не кажем, за корупцията. Ама то за всичко е и така. И то не е само в европейските фондове. Навсякъде има управленци, които са с оръжие и които ги присвояват. Така че много ами пари точно са това беше моята мисъл, че ние сме инструментализирани. Да. Тази бедност се поддържа от някой, който е от тя е добра почва, за да може да се върши това, което се върши. Но все пак, интересно ми е, да, ето тази вяра, която аз прочетох и ти казвам, че това не е тази вяра, а е другата вяра в бъдещи светли комунистически това беше друго, дни. Да, вярата в светлото бъдеще, няма в Библията такова. Да, но въпросът е, че как се е получило така, че майката, която е вярваща, не е успяла да предпази своя син от този руски кръстопреводец. Тя е учила много други деца на Божието слово и накрая собствения и син. Да. Кой си е слуша майка си? Аз не знам такъв случай. Аз не знам такъв случай. Син да слуша майка си. Тук имаме синове.
Те всеки си вървят по своя път. Никой не е пророк в своя дом. Има пък синове, които слушат само майка си. Има други синове, които само майка си слушат. Това момче, той е така, видите, снимки от младата му възраст. Крехко момче, с едни тънки кости, височък такъв. И той и по-нататък пак не става. Да, да. Тая крехкост, не изключвам това да... нямам пряко отговор на този въпрос, нали, за който го... Но ти си поставен между два много силни характера. Това е характера на бащата и те не само силни характери, ами те са баща. Доминантни хора. И майката, и баща. Майката също е подобно. С тия силни характери много често се явява намирането на собствен път. Намирането на трети път. Той ли беше този, който над леглото си имаше на Ямбол? Или обратно? Нали? В Царов имаше маската на Ямбол. Да, точно така. Каже, това е посъщната маска. Тип влияние, което напомня. Има такова влияние, може да се открие в ранните стихове на Вапцаров, влиянието на Яворов, и това е нормално. По-скоро е учудващо как той го е носил. Това е, когато Яворов умира, се прави смъртна маска. Знаете как става? Восък го правят отначало, да. И това да го слагаш над леглото си, значи над всяка квартира, той е имал няколко квартири с Бойка, са сменяли тук, да си слагаш една маска, която напомня смърт. Това е смъртна маска. И тя стои така високо над спалнята, както е спалнята в там, където е сега музея на Вапцаров. Между другото, това там е апартамента на сестрата на Йонко Вапцаров, която го дава на Бойка и на Никола. Да, да. Ангел Кърчев 3.7. Да, на Ангел Кърчев 3.7. Трябва да... Там е... Там ли е на Вапцаров? Там е музея. На Ангел Кънчев? 37. Тя е на ъгъла на Хана Спарух и на самия ъгъл. Но там не може на четвъртия, който реши да иде да посети. Как може? Всеки може. Отворено ли? Всеки може да отиде. Чудесно. Има много известна уредничката на музея. Гата Зограна. Гата, това е. Тя е директор. Тя е уредничка. А това е уредничка. Аз работих там известно време в Царово, но моята любов е по-големия поет от двамата и така че извинявайте, госпожа, не, да ви засегнете. Защо да се извинявате? Всеки има вкус. Господин Милтон, ако позволиш да го... Да. Каква щеше да е поезията на Яворов и каква щеше да е поезията на Вапцаров, ако нямаше тези влияния? Щяха ли да бъдат пак гении? Какво да кажа? Например, в частност, ако те бяха станали посветени християни, които обичат ли е въпросът, да. Щеше ли наистина да останат такова наследство? Не може да се отговори така лесно. В историята няма ако. Не може да се отговори. И в живота няма ако. Начало, нито Яворов няма тежки влияния, да кажеш, на някого той е епигон, на някого той подражава. Дълги години той беше набеден за символист, защото това беше много удобно да бъде така. Както Георги Бакалов беше казал, дай ни на нас на нивата и градушка, другото го даваме на българската буржуазия. Значи, по този начин тълкувани нещата бяха лесни за опростенческото мислене. Да. Това е... Но човек е един. Той е зорлен на разцепен. Така че той е толкова оригинален, че не може да се каже, че върху него има някакво влияние. По-скоро онова, всяко време, на всяко поколение минават едни 20-30 години, 40, в което едно поколение е силно. Да стане от 20 години, да стане на 70, айде да кажем 50 години. В зоната на тия 50 години има определен
определено насищане с духовни движения и още по-точното, което искам да кажа, има определена лексика, която е лексиката на деня. Както новото поколение измисли думата яко, и сега всички викат яко, какво е това яко? Но яко било. Яко е някоишното готино. Да, е готино. Да, ето, предното поколение имаше готино. Сега имаме яко. Значи, така и в литературното движение определени структури са сега валидни, значещи, хората ги уважават, хората ги харесват, както е в модата. Значи, литературните течения се сменят като модата. Един път е късо, после е макси, после клош, после не знам какво, после не знам какво. И после се връща обаче. И после също се връща също. Но ето го, Яворов е бил в време, имайте преди, че той неговата силичка е идва в София 1900-та година, 15 години. Зрял поетически живот, да го кажем грубо. В тия 15 години има определен лексикален набор от думи и определени духовни движения, които са на деня, които са важни, съществени. И той борави с тая лексик. Ама с нея боравил и Верлен, и Метерлинг. Да борават, бе? Доктор Кръстев е оказал, доколкото знам, голямо влияние над него. Да, доктор Кръстев му бил като баща. Като ментор един, бе? Ментор и баща, когато той ослепява доктор Кръстев, го взимал тук и го завежда. Ето, ако някой има влияние в поезията му, според мен доктор Кръстев така го е насочвал, може би. Да, но менторски, що се отнася до поетично влияние, може да ти влияе на тебе само творец, който е по-голям от теб. Защото влиянието оттам се взима. Ти не може да ти влияе, който е по... Нивото, позицията, която има в духовния свят един поет, той влияе на по-нише стоящия, но не само поезията е така. Така слиза влиянието. Доктор Кръстев не е точно в тоя житейски локомотив. План, житейски план, да. Житейски, битов план, и, такъв му... Той, ако не се грижи, той за него в тая година, когато Яворов не вижда, той е погубен. Да, ето да. Един, да ви кажа един тъжен факт, малко потресаващ там, като и да... От какво умира Яворов? Напоследък им казвам така в музея, като дойдат. Яворов умира от бедност. Защо? Защото след като се прострелва и не вижда, след 20 дена е уволнен от Народния театър. Когато е уволнен от Народния театър, си казвам така, еми българите, ние сега сме 6 милиона, да кажем, че и тогава са били 6 милиона. Колко души от тия, и 5 да са, колко души от тия 5 милиона си задава следния въпрос. Абе, това момче, какво яде? Както за мен. Никой. Какво повече? Яворов сяда един ден и пише до председателя на Народното събрание, господин председател, поради трагични обстоятелства в моя живот, изгубих си зрението и не мога да упражнявам професията си на драматург на Народния театър. Моля да ми бъде отпусната една пенсия. Малка пенсия, колкото, защото имам намерение да преведа това и това, да не... той искал да напише една стихосбирка за Лора в тия години, даже измислил заглавие, имал е готови неща, така, намерения. Е, какъв е резултатът? Нула. Ние го имаме това, а там идват и чужденци при мен, някои ми казват, абе, не само България, има го и на други места. Каква утеха е обаче това? Когато ги умориме, след това му взимаме портрета и го туряме в гимназията и викаме, и той беше велик. Съвременици се не уважават талантите. Да, проследете го този процес. Защото са безопасни, смъртта ги прави безопасни. И си правиме нови идоли. Ние си правиме нови идоли, вместо вярата в Бога. Така че ние трябва да знаем и мястото на тези хора в нашата класация, ментална и сърдечна класация. Ние имаме Господ, тези хора също са подвластни на Божията воля и Божията санкция. Много ти благодаря, Иво. Много ви благодаря.
наистина ви благодаря, че отделихте време да дойдете и да участвате. Ще имаме и други такива литературни дискусии. Следете ни, слагаме плакати на вратата. Има в Facebook събития създавам. Така че много благодаря на Иво за времето, което ви отдели, за изключителните познания, които сподели с нас. И ни накара да се развълнуваме за цялото това творчество и за тези... Но най-вече да си помислим колко сме щастливи, че сме възлюбени от Бога и че го обичаме. И да ни пази Господ. Искаш ли да се помолиш преди да си тръгнеш? Ами да. Боже, ние те почитаме, Боже мой. Ние те почитаме и те издигаме, Господи, в нашите сърца. Моля те, Боже, бъди издигнат над всичко в живота ни, Господи мой. Аз те моля, пази ни от фалшиви, от заблудителни пътища. Пази ни, Господи, от увлечения, от пристрастяване, от заслепяване, от заблудите на този свят ни пази, Боже. Моля ти се, Господи, Твоя образ да се очертава вътре в нас, както от Святия Дух, както казва Писанието ти, като гледаме Твоята слава, като през огледало, Твоя образ нека се изобразява в нас, Боже мой. Ти бъди издигнат високо в нашите умове и сърца, упование наше, Господи. Упование наше, Боже. Пази ни, Боже, от всяко залитане. Ние, Господи, посвещаваме нашите пътища, Боже, и те признаваме във всичките си пътища, Господи, и те молиме, ти оправяй пътеките ни, ти изправяй пътеките ни. В името на Исус те молим. Амин. Амин. Амин.